Здравейте, драги зрители! Днес ще поговорим за стресът от сутрешното събуждане. Тук съм с моят приятел Джорджи, по чието тяло са изобразени меридианите на човешкото тяло. Аз, знаете, се занимавам с източна медицина и за мен е много важно енергията на човек винаги тече по тези меридиани, които са обсипани с акупунктурни или биологично активни точки. И важното е тази енергия да тече безпрепятствено по меридианите на човека. Сега, днес ще бъде много кратка, ще ви покажа едно практично упражнение, от което може да се освободите от стреса от сутрешното събуждане. Всички ние се събуждаме с някакъв стрес, чуваме часовник или GSM, чуваме някакъв звън, ставаме рязко и тръгваме, улюлявайки се към банята. Нека да избегнем този стрес, като ви покажа някои много прости и лесни упражнения, които, ако ги приложите в ежедневната си практика, ще бъдете винаги здрави и усмихнати. Нека, когато се събудим и отворим очи, си кажем, че денят ще бъде за нас успешен и позитивен. След това искам да сгънете 12 пъти пръстите на краката си. След което изпъвате ръце нагоре, изпънете в лакти и раздвижвате китките 12 пъти напред, наляво, надясно. Това е много важно. 12 пъти, това 12 е космическото число, така че не го забравяйте. След това се изтягате хубаво, с прозявка. Ето така, както мъжете се прозяват. Хубаво се изтягате 2-3 пъти. Сядате на леглото, пускате краката долу и стоите 1 минута. Това е подаръкът за денят ви. Вие заслужавате този подарък, нали? Позволете си го, направете го и тогава ще бъдете уверени в деня си. Няма да ви се завива свят, няма да се чувствате уморени, даже може да пропуснете чашата с кафе. И така, когато отидете в банята, искам до четката за зъби да сложите една чайна лъжичка и всяка сутрин да изчегъртате езика си. Особено важно е това за пушачите. Ще видите какво ще извадите оттам, какви нечистоти. Това е изключително важно, защото когато спиме, се отделят едни токсини от нашето тяло, които трябва да ги изхвърлим. След това си измийте зъбите. Това са едни малки, практични упражнения, които, ако ги спазвате, ще се чувствате добре. Уверявам ви. Опитайте и ще видите, че е така. Тях съм ги взела от даоистката философия. Даоин, най-старото древно китайско изкуство. Така че опитайте. Надявам се, че съм ви била полезна.